Hello guys, welcome to another one of my videos. In today's video, we're basically going to be playing Murder Mystery 2, except for the fact that I am going to play Murder Mystery 2 in my language. I'm basically not gonna speak English, I'm gonna be speaking Bulgarian. I'm speaking Bulgarian, this is my language, so hope you enjoyed this video and make sure to like and subscribe. Now let's get right into the video. Добре, че съм инесен, буквално изобщо не искам да съм мърда в този мап, защото е ужасно. О, не, паднах, супер. Някой умря. Кой умря? И кой е мърдера? Това е големи ми въпрос, имаше някой там, имаше някой там. Просто го видях, имаше някой там. Ти ли си? Не, не си ти! Добре, чао, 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 да, да, чао. Не ме убивай, моля те, не ме убивай. Има коин. Не искам да взема. Какво? Къде е мърт? Къде отиде той? Нали той преследваше? Добре. Махай се, махай се, махай се, махай се, как изобщо не умрях, как изобщо не умрях. Моля, кажи ми как изобщо не умрях. Не се! If you guys want part 2 of this video, like and subscribe, please. Защо трябва да съм невинни отново? Защо? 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 Добре, чао. Чао. Да, чао. Get this chair. Oh my god. Нека се престорим, че това изобщо не се случи. И да се... Да продължим нататък. Не. Това е, аз имам най-ужасния им на света! Значи, на 100% съм сигурна, че в момента Murder Raid така ще излезе от нищото и ще ме стабне. И аз не искам това да става, но нека да видим. Today we are going to be raiding for... Не! О, боже, слънцето пече страшно много. О, не. О. Добре. Не мога да бъде задарам. Махай си тук. Извинявам се. Нека да видим. Мърдър. Окей. Имам 20% шанс да съм мърдър и пак не става. Защо? Ето го, добре. Не! Как? Smart ways to live. Горе! О, не, аз ли съм лаги или какво? Моля те, седни! Добре, благодаря. Защото че шерифа... Не ме кравай! Успирахме да победим. Там, който е прекрасно. Не, ама аз даже не успях да... Шериф съм! Добре, дали се смал лаг? Да победим. И утре може би някой да... Добре, I think this is the right time for me to end the video. I hope you guys enjoyed. Like for part 2 because
I really enjoyed making this video, but I don't know what about you guys. I hope you enjoyed. Make sure to like and subscribe and join my group on Roblox. And I will see you in the next video. Ciao!